Жиля, ми че закъснях количка. Ами, че ли ме беше? Що сме тука? Ами, снимам предаване на Андрея Леко с дивана от Андрея. Ами, да. Добър вечер! Добър вечер, драги зрители! Аз съм Мария. А тя е Андрея. Да, Андрея. Вие сте с България, търси идеал. Да, България търси идеалът. Ние търсиме идеалът. Значи, както виждате, аз съм старата Мария. Старата Мария е болна. Да, много болна е. Аз виждате, аз ще замествам, да, ще замествам. Аз ще проговоря и ще кажа, нека види нашия първи участник. Моля кандидат номер до. Какво да направи кандидат номер до? Да дойде! Какво да направи? Да дойде в шоуто на Шикова! Българите си делат! Българите си мен! Знаеш всички, че си идиот! Абе, слушай, новата песничка Лоша! Лоша! Да, на мен много ми харесва! Да, ми? Да! Леко бен Драйан, буквално спел. Ти последно време никакви песни не пускаш. Не вярвам. Да. И моля кандидат номер 1 да вземе и пеха пъкни от теб. Здравейте, как се казвате? Казвам се Веселка Веселенгова. Добре, изповядайте с темите ваша. Да почна. Някой да влезе. Следващия. Заповядайте. Как се казвате? Казвам се Ранка Пълнова и съм художник, откакто се помня. Какво ще не изпълните? Ще ви рисувам. От град Балчик съм. Ако е град, може да се. Оставете в каквото искате полза, а само ще ви нещо. Наистина, много си кучи фризьора, много е хубав. Лошите.
боли нощата. Много добър. Мой е бушито. На Петопавловския морят. Верно? Да. Много ми харесва бритончето. Ами аз ти го харесвам. И блясъка на косата ти. Ами ми харесва всичко право. Значи изправяме ли я? Ето ти. Да, да, да. Заповядайте следващият. Здравейте. Аз се казвам Мончо. Ние сме от... Къде сме? София. София. Стави се. Ранка, какво ще ни изпълните? Ние ще ви покажем фокуси. Ние сме магиосници. Не, не сме магиосници. Фокусници сме. Фокусници. Елисинисти. Същите. Сериозно? Браво, приятел. Един фокус с карти. Или накрая ще осъзнаете, че е друго. Давай. Спереди ли си на карта? Избирам си карта. Тата видя. Е. Мога ти я позная? Наистина? Ами да. Ей, каква казваш? Петица казваше? Каро. Тя наистина е Петица Каро. Дай друга карта. Наистина? Ами да. Втора карта. Осмица с пътия. Тя наистина осмица с пътия. Това е моята сестетка. Женка. Това и аз мога да му правя. Как така? Ние сме истински илюзионисти. Нещо друго покажете. Вижте си ръкавиците. Къде са ви, Андрея? Нямаме ги ръкавиците! Магия! Магия! Ако обичате да си върнат ръкавиците, се обичате... Магиосници! Магиосници от Waverly Place! Хогвартс! Хари Потър! Хари Потър! Вижте от тубе, ще ти... Къде се откъде сте ми познати? Той е Хари Потър! Жената ми е много позната от някъде. Но... Мога да си откъде. Прави. Хари Потър и жената. Внимавайте, другия път ще ви разкрием. Как сте да, се върнали? Да, да. Приятите. Да. Прияти сме, казвате. Да. Благодаря. Беше ми приятно. Върнете ми ръкавиците. Къде ти черви от тук? Нещо не ти видим аз. Дай, имаш ли? Може да ми услужиш майка, може да заправя. Не мога, аз нямам. Не ползвам, това е естествена красота. Твоите джуки знаем колко са естествени, Мария. Говори ми на шапката. На ръкавицата ми говори. След ще влезем. Здравейте. Видете как се казвате? Аз говоря Андрея. Как се казвате? Казвам се Добричка. Златкова от село Сон. Такова сте на тук, че направим те, като полите. Да продължим, какво ще ни изпълните? Аз съм на голна. Ще ви представя задачи. Задачи? Добре ти храните от нас да мине. Покажете ми какво можете. Начало са ти мога. Кажете задача. Ще ви реша. Трудна задача. Едно плюс... Три. Естествено, че го знам. Това е... Ами, това е... Четири и това. Провери на калкулатора. Момент. Айфон, айфон. Айфон, айфон. Ключ. Знаете ли къде е калкулатора на айфона? Има за търсене в бедмутски. Търси калкулатор. Ето го. Колко? На
плача, може да съм казала лесна. Но... Колко ти стъчета? Виж, ето тази. Това е трудно. Това не е. Да, бите. 1 плюс 66. 67. Провери. Толкова е. Това беше трудна задача. Има нещо. Има нещо гнило тук. Кажи друга задача. Плюс 8. Нова плюс 8, моля. Няма. Няма шанс да го знам. Да. И това го знам. 8. Греши. Телефонът ти греши. Не, не. Айфона не греши. Айфона петица. Ново поколение търси. О, 6, разбираш ли? 6 тичка. Имаш това птикзър. Добре, вижте. Правите ми се нещо много интересен. Явно имате iPhone 10 вграден в мозъка. 11. 20. 21. Какво ще кажеш? Аз казвам... Няс. Това не е талант. Това е измама. Защо не ме... Защо не ме искате? Не, не може да ме искате. Вижте, тъпи па. Не, аз съм умна. Вижте, че беше идеот. Аз ме умни идеот. Това не защото да си бяха с мен. Вижте! Довиждане. Чао. Обитва се той. Но не може така е тук. Ние сме тук Мария и Андрея. Не, как да ни измамим човек? Особено с нашия... Айде да заключи сме айфон. Петинца. Пет. Разбирате ли? Пет. Айфон пет. Имаме. Виждане!